Здравейте, мили първокласници! Добре дошли в чудния свят на буквите и думите. Заедно ще направим много интересни неща. Представете си, че всяка буква е като вълшебно ключе, което отключва история. Здравей, малък математик! Добре дошъл в света на числата и формите. Тук ще откриеш, че математиката е навсякъде около нас и може да бъде много забавна. Готов ли си да започваме? Здравейте, мили първокласници! Аз съм вашият нов приятел, учебникът по родинознание. Моята работа е да ви разкажа за нашата прекрасна родина – България. Аз съм учебникът по музика. Обичате ли да пеете? С мен ще танцувате и ще се забавлявате. Станете, да се завъртим и с ръце да се поклоним. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, лек ден, деца! Аз съм учебникът по технологии и предприемачество. Ще ви науча да изработвате красиви предмети. Пригответе си ножици и лепило и да започвам. Спортисти сме добри, тичаме от зори, футбол, баскетбол, игри добри. Ще ви научим в час по физическо възпитание и спорт. Строй се и преброй се,